Здравейте, в този урок ще ви покажа как да сложите favicon на сайта. В смисъл иконка до URL. Така, първо влизаме в Google да намерим някоя иконка. 16 на 16. Пишем примерно смайл. Изображение. Точно 16. Си избираме някоя. Аз си избера тази, например. И си я свалям. Smile.gif. Така. Ето я на десктопа. И пишем кода. Съответно link rel short cut icon ref е равно на пътя на изображението smile.gif и затваряме. И нашия сайт, нашата страничка вече има favicon, ето го до title. Това беше урока. Очаквайте и другите уроци. bioуроци.eu